Разкара се от Варна на край. Гледате Делници, предаване на телевизия Евроком. Сега при мен в студиото е Костадин Костадинов, лидер на политическа партия Възраждане. Сега може би зрителите си така мислят, защо сме толкова весели и сме така по-жизнени. Може би, защото ви казах преди броени секунди за един от новите кандидати за кмет на София, с който да. Вие отдавна имате закачка. Да, да. Определено е доста забавно, да не кажа смешно, да разбера, че лицето Марешки ще се кандидатира за кмет на София, което мен лично като варнец ме радва, защото това означава, че нашият град е на път окончателно да се отърве от него, но жалко за столицата и жалко за жителите на града и за столичани. Сега надявам се да проявят доста по-голям и здрав разум от някои мои съграждани, които през годините са гласували за този човек, така че предстои да видим в крайна сметка дали въобще ще се кандидатира, защото при него всяко едно изказване е предпоследно. Ето видяхте, имаше едно негово участие по BTV, където той каза, че причината да не отиде в Европейския парламент и да не гласуват хората за него е, че видите ли, те много искали той да бъде в България. Което е, аз поне за първи път виждам подобен аргумент, който да се изтъква от политик. Разбира се, това граничи с, откровената глупост, но виждаме, че откровената глупост се харесва. Все пак има някакви проценти хора, които гласуват там 2-3%. Има още няколко месеца, ще разберем какво ще стане. Да, но вие идвате от Варна. Вчера там се е случило нещо много така неприятно в Общинския съвет. И използвам случая, че вие сте общински съветник, да ни разкажете подробно как тази жена е била направо... Не мога да намеря точната дума. Много грозно беше. Изтезавана направо. Не за първи път се случват подобни неща. Между другото, начинът по който кметът на града Иван Портних и съответно председателя на Общинския съвет Балабанов управляват града и Общинския съвет са под всякаква критика. Това, да. Което стана, беше наистина отвратително. Аз поне за първи път, 8 години съм общински съветник, за първи път виждам нещо подобно да стане. На сесия, публично, то се излъчваше на живо, има записи. Да. Това е момент от нейното включване. Жената каза, че това от 20 е жената, години... Нали? Да, която това е на трибуната, да. Тя каза, че от 20 години е кандидат за общинско жилище, въпреки че отговаря на всички условия, има две деца, като едното от тях е болно. Да. И тя го гледа, такова жилище не е предоставено. А пък е добре известен факт, че във Варна имаше скандал с общински жилища, дадени на общински служители. Някой високо поставени общински... 80 лева за големия. Точно така. Да. Те такива са наймите. Те такива са наймите. Това е общинско жилище, което е форма на социална помощ. Съответно, в един момент председателят на Общинския съвет Тодор Балабанов каза, че отнема думата, изключиха и микрофоните, жената тръгна да си ходи, но в този момент пък друг общински съветник, Димитър Карбов от НФСБ, започна да се държи изключително грубо и просташки с нея, като имаше реплики, които даже не искам сега да повтарям. Да... Обидно е към нея самата, аз не я познавам жената, но не искам да повтарям грозни реплики. Сашо Диков особено... каза, че някой от общинските съветници или председателя на Общинския съвет, не можах да разбере, е попитал, вие виждали ли сте се в огледалото? Е, този също общински съветник беше, имаше и други по-грозни фрази. И докато вървеше този така разговор, в кавички, председателят на Общинския съвет Тодор Балабанов, който е тук на снимката, извика полицаи. И полицаите, забележете, дойдоха да изведат тази жена. След което... Нали са за да... публични заседанията на общинството? Публични са, да. Така е. След което, за да стане цирка пълен, дойдоха още двама полицаи, които стояха до края на сесията в залата. Което за мен е, пак казвам, и като общински съветник, и като човек е безкрайно недостойно. Аз не се, признавам се, до сега не съм ставал свидетел на подобна долна и гнусна сцена. И най-важното от всичко е реакцията на една част от общински съветници, които седяха непосредствено там, защото на първите редове, това се случва на първия, втория и третия ред, където стоят общински съветници, там седят хората от управляващото мнозинство, ГЕРБ, НФСБ, ДПС, те са всъщност в управляващото мнозинство. И имаше присмехи на смешки към жената. Присмехи на смешки. Също така, отскоро в община Варна има един изключително стриктен контрол за влизане вътре и там буквално, да, буквално почти събличат хората, когато влизат вътре в общината, защото има сложена нова, така, нов скенер, който е за метали и съответно хората са връщани по един път, по два пъти, по три пъти, претърсвани, обискирани буквално на входа, което е абсолютно недопустимо. Общината е единствената в България, която е наложила подобна мярка за влизане. Вашия общински съвет преди години пак имаше нещо подобно.
Да, те непрекъснато се случват подобни неща. Парадоксът обаче, знаете ли какъв е? Както не. Има подобни неща, както има непрекъснато някакви конфликти, сблъсъци, накрая идват изборите и се оказва, че от нищото изведнъж се появяват едни десетки хиляди човеци, които гласуват за същите тези хора, срещу които недоволстват. Причината, естествено, е тривиална и ние знаем много добре. Това са хора, които са зависими, било на общинска служба, било партийни членове, все пак партия ГЕРБ е с най-голямата партийна маса в България. 96 000 човека. Разбира се, в много по-голяма степен има хора, които са обвързани с фирми, които работят с общината, получават обществени поръчки. Бюджета на Варна за тази година е 500 000 000 лева, което е втория по големина след София. Бюджети надхвърля този на Пловдив. Да не забравяме факта, че се купуват гласове, правят се машинации и така нататък. Всичко това, което в крайна сметка води до една безпроблемна победа на първи тур на хора, които са, виждаме какви. Самия кмет, между другото, в нарушение на закона, никога не присъства на сесиите, никога не отговаря на въпросите, включително вчера и аз му зададох въпрос, имаше от още няколко колеги въпроси. А кой отговаря? Съветници. Никой. Никой не отговаря. Кметът е длъжен по закон да отговори първо устно и после писмено. Той никога не отговаря устно, откакто е станал кмет, никога не е отговорил до сега, нито веднъж на нито един въпрос устно, а писмено въпросите пристигат написани от неговите секретари 2-3 месеца по-късно. И разбира се, са изключително общи, такива, които вече, ако въпросът е бил, да кажем, актуален и касае актуална постановка в момента, след 2-3 месеца той вече е абсолютно безпредметен. Да. Сега да се върнем към така актуалните проблеми от живота на държавата. Кога ще върнете субсидията? Ами ние върнахме вече. Така ли кога? Днес. Вчера получихме писмото от Министерството на финансите, вчера в края на работния ден и днес на обяд върнахме. Направихме една проста сметка, тъй като, както знаете, ние субсидията я даряваме и сме единствените в това отношение в България, които използват субсидията си не за партийни заплати, за офиси, за найеми на, примерно, автомобили, за служебен бензин, за командировки и така нататък. Всички тези разходи си ги покриваме ние самите. Правим дарения. И даренията, които правим, основно са свързани с процедури инвитро. Парите, които ние върнахме всъщност най-малко, защото и съответно получаваме най-малко, са 170 000 лева. Тези 170 000 лева, ако ние ги бяхме дарили за инвитро процедури, щяха да отидат за 68 двойки. И при една 30% успеваемост приблизително на инвитро процедурите, каквато е в България по света, вероятно между 20 и 23 деца щяха да се родят. С тези пари сега, които ние връщаме, тези деца няма да се родят, а просто нечи, крадливи, гербаджийско-патриотични, мазни пръсти ще бръкнат държавната хазна, откъдето крадат непрекъснато и всеки ден, и парите ще бъдат откраднати. Между другото, това е обяснението на въпроса защо ГЕРБ първи върнаха своята субсидия. След това ДПС. Да, ми няма никакъв проблем. ГЕРБ така или иначе управлява държавата. Те дали ще ги откраднат от собствената си партийна сметка, или ще ги откраднат от държавната сметка, която е бюджета. Има ли разлика? Това и в един и в другия случай това са техни пари. Не е ли един театър? Театър е, разбира се. Театър е, който цели да покаже колко са лоши само, партиите. Само, че не мога да разбира жанра още какъв е. Ами, той е много простичък жанр и сега ще ви го разкажа с някакво цифрички. По сметката на ГЕРБ има 23 милиона лева. Те върнаха от тези 23 милиона 6, ако не се лъжа. Да. Съответно, остават с 17. Не са обеднели никак. Отделно от това управляват държавата, разполагат с държавен бюджет от 37 милиарда. ДПС по същия начин, около тях обръчите от фирми никога не са изтънявали, още повече техният почетен председател напоследък стана един доста успешен бизнесмен, купува тецове, строи пристанища и така нататък. Да. Как стоят нещата при другите партии обаче, които получават субсидия? БСП, те имат в момента по сметките си около 2 милиона лева, трябва да върнат 4 милиона лева и половина. БСП не са като нас, те имат телевизия, имат партиен апарат от повече от 100 човека, там при тях непрекъснато се плащат сметки, имат огромна сграда. Плащат се сметки, плащат се осигуровки, плащат се заплати, плаща се и се издържа една огромна телевизия. Те няма как да върнат тази своя субсидия. И съответно, единствения начин е да се върне по някакъв начин с разсрочено плащане. Между другото, Министерството на финансите предлага такава схема. Ако нямате пари да върнете всички средства веднага, първо от сегашната субсидия, която трябва да пристигне сега втория транш следващата седмица, се удържа 30%, от следващите траншове по 50%, като срока за изпълнение на задължението е до края на 2020 година. Като след това Министерството на финансите ще изпрати, да, както пише в заповедта, а не трябваше ли съдия изпълнител, който да описва. А не трябваше ли, господин Костадинов, да се направи един реален анализ на средствата, които са необходими за всяка партийна формация
минала единия процент. Ние този анализ от Възраждане сме го направили и сега, ако ни поканят, защото беше казано, че ще канят извън парламентарните партии, които получават субсидии, то ние сме единствената. Аз не знам всъщност, днес, вчера какво стана ако с преговорите, поканят, дали имаше вчера. Не знам, честно казано. В понеделник беше казано, нямаше, че ще ни канят на такива разговори, за да кажат всяка една от партиите своята гледна точка. Нашата гледна точка е много проста и тя е следната. Основният разход, който посреща една политическа организация, особено по време на кампания, е свързан с медиите. Не си ли платиш на медиите, теб те няма там. И това е търговски принцип. Ние не можем да се сърдим, такъв е закона. Ако ние приемем, че партийна субсидия няма, това означава, че някой трябва да извади пари, които да ги даде на медиите. Да. Вие много добре знаете, аз ще кажа, разбира се, обаче за нашите слушатели които, и зрители, които не знаят какви са числата, но примерно да кажем един клип в ефира на най-голямата част на национална телевизия BTV, по време на изборите в най-гледаното време е от порядъка на около 16-18 хиляди лева. 30 секунди. Да. Повтарям, 16-17-18 хиляди лева. Един клип. Клиповете, които се излъчваха, бяха десетки. Те струват милиони. И това, само това в една... е за еднократно и това излъчване. Само в една... Да, това е само за еднократно излъчване. За един път. Да, така е. Клиповете бяха десетки, да не кажа стотици, излъчване са в някои телевизии. Това са милиони левове. И това е само клиповете. А самото участие по медиите, т.е. да отидеш да говориш, за да може една партия да бъде видяна, тя трябва да бъде чута. А за да стане това нещо, трябва да отидеш някъде. Едно време, когато градовете, които са измислили демокрацията в древна Гърция, са били от по 2-3 хиляди души, хората са събирали на площада и който е крещял и викал най-много, той е събирал, така да се каже, вниманието на хората. Така е било. Така е, да. Така е било. То така се ражда ораторското майсторство. Те се надприказвали буквално. Сега обаче няма как да стане. Просто не е възможно. Ние живеем така в милионна държава и затова са измислени медиите. И когато ти нямаш възможност да говориш, защото не можеш да си платиш, хората остават с впечатлението, че България има 2-3 партии. А това е всъщност ефекта, който се цели и се търси. Така че нашата позиция е, ако искате да намалите субсидиите, намалите ги, за нас е без значение. Конкретно ние от Възраждане нямаме проблем с това. Но дайте възможност на всички да имаме равен старт по медиите. Дайте възможност, когато има избори, както беше в началото, ако помните на демократичните така наречени промени, по националната телевизия имаха право да се явяват всички без пари. Да, така беше. Абсолютно всички. Нямаше разлика там, между големите и малките партии. Те бяха две големите партии, разбира се, СДС и БСП. Но всички останали получаваха еднакъв старт. Вие споменахте за тези пари, които те имат на, така в банката. Не, би ли било по-добре и по-честно пред българските избиратели и пред гражданите на страната всички тези средства да бъдат върнати, които са на депозити? Ами, този въпрос беше отправен. Този въпрос беше отправен към ГЕРБ. Съвсем основателно. Там обаче няма, защото те на практика са направили един огромен спестовен влог. Не много пъти. И то съвсем законен спестовен влог, защото те, ако не ги харчат, извинявайте, тогава как точно се издържа тази партия? Всичките скъпи офиси, които ги има в страната, целият партиен апарат. Някой може ли да повярва? Между другото има и нещо друго. Партийните, телевизионните участия на Бойко Борисов по време на кампанията бяха ли платени? Това могат да отговорят. Аз ще ви кажа, не бяха платени. Така ли? Имаш такъв въпрос, да, имаш такъв, защото той, когато изгони Цветан Цветанов, буквално в началото на кампанията, каза, аз поемам кампанията, всъщност аз ставам председател на щаба, измисли там някаква длъжност. Реално погледнато, от този момент нататък той не беше просто председател на... Той не беше министър-председател на републиката, т.е. държавната му длъжност, но и председател на предизборния щаб на неговата си партия. Така е, да. Само че за него нямаше абсолютно никакви плащания. И той присъстваше всяка вечер в новините. Отделно от това с участие, да кажем, в други политически, обзорни, публицистични, коментарни предавания. Всяка вечер министър-председател, но не в... Той присъства и в качеството си на министър-председател, но също така и като политическото лице на ГЕРБ. Това нещо беше ли платено? Не. Имаше подобен въпрос. Казвате, да. Имаше подобен въпрос към Централната избирателна комисия. Тя не видя нарушения, между другото. Не е проблем, разбира се. Ми ти като не плащаш за това, че се явяваш по телевизията. Ама чакайте сега, нали държавата отпуска едни определени средства за телевизионна и радиореклама? На кого? На партиите. Отпуска по 40 000 лева на малките извънпарламентарни партии. Айде сега да си направим една сметка. Ако партия Хикс, примерно тези последните избори бяха 27 партии, коалиции, независими кандидати, ако една малка партия, която е извънпарламентарна, получи 40 000 лева, колко клипа може да си купи в BTV с тях? 2,5 ще ви кажа от сега, да не се мъчим. Даже няма да стигне за половината клип. 2 клипа. Ето това е. И всъщност, по този начин, от една страна, уж имаме равнопоставеност. Да, държавата дава пари, ама парите са малко.
Да. От друга страна, всъщност, такава равнопоставеност няма. Хората, които, разбира се, се информират основно вашата медия, която е последната свободна медия в България, за съжаление, не е толкова гледана. Тя, ако беше толкова гледана, нямаше да има такъв проблем, защото вие давате всички гледни точки и това е всъщност работа на една медия. Вие давате право да говори както управляващия, така и опозиционера. В националните медии не е така. Аз си мисля, че ни гледат много хора, така че... Да, разбира се, но много по-гледаема е аудиторията на националните телевизии, които са ефирни освен това. И какво се получава? По националните телевизии виждат 2-3-4 партии. Повече, и, като няма, да. И като няма други хора, така ми то няма. Същевременно, забележете парадокса. Ако питате който и да било по улиците в България, много или малко са партии в България, ще кажа, как бе, много са, ужасно много са, трябва да се намалят. Това нещо ни прича, 200-300 партии. Хубаво обаче, като дойдат изборите, се окажа, че са 2-3. И казват, ми то няма за кой. Е, как така? Хем има много, хем няма за кой. Разбирате ли за какъв? Добре, това се нарича параван на демокрация. В България няма демокрация. Интересува нещо друго. Защо два пъти вече се отлагат тези консултации за субсидиите в парламента? Защото не искат да намалят субсидиите. Това е причината. И цялата тази работа и протакането всъщност на този въпрос и решението му е един театър. Вие го казахте много правилно. Един театър. А мислите ли, че до края на парламентарната сесия тази ще бъде взето някакво решение за субсидиите? Даже те бяха прибавили знам, и закон казвам. За партиите. Не мога да гадая, не съм медиум, но предполагам, че по-скоро не. Не в интерес не съм, само преди няколко седмици излезе така някакси по партенки новината, че България е изтеглила нов пореден заем. 400 милиона. А, така, евро обаче. Това са 80 милиона лева, да. И докато ние... се занимаваме с партийните субсидии, които, господин Колев, колко са партийните субсидии, вие знаете, те са 40 милиона лева на година. Да. Същевременно... 400. Същевременно са изтеглени 800 милиона. Обаче обществото е вторачено върху треската, не вижда градата. Апартаментите, разбирате ли, да, същата работа, като с апартаментите, като с терасите и така нататък. Какви е... че те... Добре, апартаментите, ясно, че има нарушено. Те откраднаха милиарди тези хора. Милиарди. Злоупотребите им са навсякъде около нас. Искате ли да ви кажа, че сега сме глобени с 30 милиона евро заради земеделието? Министерството... Къщите за гости ли? Не само къщите за гости. Защото за къщите за гости видяхте, че ти трябва да се връщат пари. Така, сега ще ви прочета точно как е. Тази глоба се налага заради мошенничества на българските власти, обърнете внимание, по осъществяването на проекти за селската инфраструктура. И какво е това? Кажете ми, ще го чуят ли това избирателите на ГЕРБ? Ще го чуят ли избирателите на така наречените патриоти, които са едни от най-продажните и крадливи мошенници, управлявали някога България за последните 14 века? Кажете ми. Не знам. Няма да ни чуят, разбирате ли? Това нещо няма да стигне до тях. Те ще слушат обаче за лошите партии, които са откраднали много пари от субсидиите. И ето сега те ще ги връщат и така нататък и така. И добрия Бойко ги наказва. Той казва, искаме по един лев да бъде. Извинявам се, че използвам такава ирония. Горчива е, но много е тъжно, когато виждаш как една огромна част от нашия народ се държи като едно малко дете. Буквално. Толкова лесно за манипулиране и толкова лесно за водене за носа. В буквалния смисъл на думата. И знаете ли защо е толкова лесно? Поради същата тази причина имаме медиен монопол. Няколко големи телевизии, които изведнъж решават да насочат своето внимание към тази тема. Тук са 800 милиона, които е изтеглило правителството. Между другото, в понеделник става и друго нещо. Скача цената на тока. Някой някъде да го коментира това? Не. Ма как ще го коментираме? Ние се радваме, че цената на тока скача. Ние го казахме, кога беше и го забравихме. До там, край. Да. Вниманието е насочено към партийните субсидии. Така ще бъде, докато не дойде август месец и в един момент хората така лекичко се отидат на село, на море, на плаж, на поляна, кой където си почива. И после идват септември месец местните избори. Започва съответно началото на новата предизборна кампания и това нещо така лекичко ще се отече в канала. Искате ли да ви кажа още една новина? Може би сте пътували и не сте я прочели. Те от последните часове. С огромно мнозинство, 51 срещу 16 гласа, Съветът на Европа прие доклада, с който се настоява да продължи работата по... Да, мониторинга по 6 теми, да ни ги изборяваме. Да. И съответно има и препоръка към нас, че трябва да приеме Истанбулската конвенция, да не го забравяме да, това нещо също. Да, има го по-към края на новината. Ами то е показателно. Той е показателно. Съветва България, обаче не остава, не може да използва друг термин към нас, защото все пак ние сме независима държава. Но има и нещо друго, така покрай цялата тази нали, огромна така история с партийните субсидии. Една друга новина някакси мина и така по терлици. Коя? Къде отива новия завод за автомобили на Volkswagen? Е, германски вестник е казал, че идва в България. Кога? Те вече са в Измир са подписали договор. Това е от няколко дена информация. Каква България? Как ще дойде в България? Няма такова нещо. Отива в Турция.
Същата тази Турция, с която турците, т.е. германците не са в добри отношения. Няма как да дойде в България, просто защото тук няма нормална среда за работа. Няма и такива, няма и специалисти. Те специалистите биха могли да се обучат. Нали, в Турция аз не мога да кажа, че там най-вероятно гъмжи от специалисти, които разбират от сглобяване на двигател. Нещо повече, напротив, тук. Ама 30 000... Извинете, тук само преди няколко, допреди няколко месеца, може би година, функционираше завод за сглобяване на автомобили. Завода, нали, Tex Motors в какво стана с този Баховица? Какво стана с този? Ами, гербаджиите го унищожиха този завод. Унищожиха го, приключиха го и всъщност там вече нищо не се произвежда. Но значи, специалисти аз има. Не съм видял тази новина, но вчера те бяха две новини. Едната беше, че не Турция, а България може би ще бъде избрана за фаворит, но после пък се оказа, че Германия избира Турция, да. Да, така е, така е. Така е. А тези новини, между другото, ги пускат медии, които са близки до ГЕРБ, защото на практика по този начин те създават някакъв излишен шум, но впоследствие това нещо така лекичко ще отече, защото ще измислят някой друг скандал, пак някакъв, нали, грандиозен, може би този път няма да е тераса, може би ще е за някакъв плаж, нещо, нали, и така нататък. Като казах, плажовете ни са пълни с незаконни постройки от години насам, но никой не си прави труда да ги разчиства. Еми, това е. Тази година има и спад на туристи. Нормално е да има спад на туристи. То е ясно, че при тази ситуация, при която се развива българския туризъм... Казаха някъде към 30%. Аз мога да ви го кажа. Аз живея във Варна. Да. Поне по-голямата част от времето прекарвам във Варна. Трябва да ви кажа, че там ситуацията наистина никак не е добра. Сезонът по това време вече се усещаше и се виждаше наличието на туристи. Забелязваха, сега ги няма. Плажовете през седмицата са полупразни. Събота и неделя се пълнят заради това, че самите граждани на града отиват, нали, да почиват, но през останалото време са полупразни. Аз ви предлагам да продължим този разговор и веднага след рекламите, за да включим и малко зрители, да ви зададат своите въпроси. Реклама.